Добре дошли на пресконференцията, благодаря, че ни уважихте и най-напред се извиняваме, че така малко импровизирано студио, но нека да дадем заслуженото на леката атлетика. Двата спорта смятам, че така добре си комуникираме. При вас са старши тренер на тима Александър Томаш и спортно-техническия директор Валентин Гулев. Преди да ви дам направо думата за въпроси, нека уточним, че всички футболни неща към Александър Томаш, всичко свързано с останалите финанси, трансфери и така нататък, знаете много разграничавате към Валю Гурев. Благодаря ви още веднъж и заповядайте за въпроси. Благодаря. И първо, господин Томаш, готов ли е според вас отбора за началото на сезона? Много хубав въпрос. Затова сме тук, трябва да бъдем готови. Желаем, искаме и чакаме с търпение. Първа мач. Представя ли, че това е едно предимство, че имат два мача, в които се представиха до статуса? Да, естествено, че ме преснява от гледна точка на игровия ритъм, който вече имат. Не два мача, три мача имат официални повече от нас. Ще се опитаме да минимализираме така предимството, което имат в игрови план. Но Славия показаха, че са сериозен отбор и според мен имат израсни от миналата година. Проблеми с футболисти имаме? Не, всичко наред. Наказани? Наказани имаме. Райнов е наказан, да. Преди там, че те успяха ли да се адаптират по нашим, по който от нас си искали? Имаше и чужденци сред тях? Да, това е така. Ние като клуб правим всичко възможно. Новите футболисти и чужденците най-вече да се аклиматизират по най-бързия начин. Естествено, че за това нещо трябва време, ще положим усилия по най-добрия начин да може да ги и по най-бързия начин да ги аклиматизираме, за да се чувстват те като дома си. Представяте ли колко лимитирана група от 19-20 футболисти? Последно, 19 или 20? 20, не си учите. 21 футболисти имаме в момента. Не ме преценя да ви кажа честно. Доволен сте от новите футболисти, като качват всички, които искахте ли са тук в Белоя? Да, както аз и мой екип, така и спортен директор, всички тези футболисти, които в момента са тук, доста дълго време разговаряхме индивидуално, групово с тях и преценихме, че те имат нужните човешки качества и чисто спортно-технически, за да бъдат в Белоя. И към двамата ми въпроса, като гледате изявите на българските отбори в турнирите, особено на Левски и ЦСКА София, не ви ли е яд, че Браун не е? Защото лично моето мнение, че трябва да се правим доста по-добре. С тези съперници. Давам думата на по-ранг. Ами, аз лично смятам, че съперниците, които се паднаха на нашите български отбори, всички бяха достатъчно преодолими. За съжаление, Левски не успяха да преодолеят един отбор, който не казвам, че е посредствен, но все пак не от ранга на нашите водещи отбори. Естествено, че съжаляваме, че не можахме да се класираме по начин, дали чрез купата или това четвърто място не успя да ни даде Лига Европа, но какво значи да съжаляваме? Амбицирани сме тази година наново и да си постигнем целта влизане в Лига Европа. Господин Томаш, говорите ли личен разговор с Окене и неговото лично желание да беше да напусне Берова? След като подписа или преди да подпиша? Ами след като напусна отбора? След като подписа също имах разговор с него, даже вчера ми се обади. Вижте, ние като клуб и аз и екипа, и спортният директор доста често водим разговор с футболистите. И когато привличаме футболисти в Берое, знаете, ние не плащаме за тях трансферни суми, винаги говорим първо от чисто гледна точка човещина. Искаме всеки един футболист, който е тук, да дойде, да знае, че идва в голям клуб и от тук нататък да отива да се развива. Когато се предостави възможност на такъв футболист да отиде на по-добро място, където да може да усребри желанието си, ние като хора нямаме право да ги спрем.
Когато те преценят, че е по-добре да останат при нас, ние се радваме, защото значи това показва, че нашата работа индивидуална е като клуб, се е завишила. Но там не ми е работа да кажа, Ухене беше раздвоен, но финансите са от тук до космоса. Аз също искам да взема отношение по този въпрос, защото когато ние, аз тръгна да удължавам договорите на съответните футболисти, които заедно с треньорите сме преценили, че искаме да останат за по-дълъг период в Берое, имайте предвид, че тези футболисти също имат своите условия. Трудно беше с Ухене дори за тази доста така висока според рамките на българския футбол откупна клауза. И аз се радвам, че ние взехме повече отколкото е тази клауза. И това пак стана със съдействието и желанието и на Ухене, и на неговия в случая агент. Защото знаете много добре, че когато един футболист започне да преговаря за нов договор, не са лесни нещата относно откупните клаузи. Всеки иска или да няма, или да бъде ниска. А в случая тази откупна клауза беше доста, доста висока за нашите така, параметри в България. Възможно ли част от средствата и от Ухене, и от предложение да бъдат вложени в покупка този път на футболисти? Покупка? Да, покупка. На този етап няма, ще продължаваме, така да се каже, да привличаме свободни агенти. Какво сте се търсите? Значи в момента имаме, така да се каже, 4 полузащитници и още няколко, които поливалентни футболисти, които могат да изпълняват тази функция. Така че, както и вече аз споменах в други така ваши колеги, че с някои от вас, ние търсиме качествен футболист, не на всяка цена и ще се надяваме да успеем да привлечем футболист, който да бъде в помощ на отбора. Не просто за да запълним някакво освободено място. Без значение от пост. Без значение от? Пост. Говоря за полузащитник. Други въпрос, колеги, имате ли? Ами ако нямате, тогава се пожелаваме днес на един успешен сезон и ви очакваме на всеки матч, така както и на ГБО. Благодаря на Александър Томаш, Валентин Дулев. И ние благодаря. Всичко хубаво, приятен ден ви желая. Успехи.